Днеска ви се изморихте се. Днеска Дидоти, дето неговият приятел, така и с него той, само го използваш. Антонио. Да, Антонио. Него го нямаше. Днеска с майка ти говорихме. Работихме. На нас какво ни е цял ден? Какво не е? Какво ни е цял ден? Кажи. Стоката разтоварихме. Режите, работите, хладилниците, Кашоните да подредим. кашоните, Сакаш го? Да. вафлите, разни работи. Двамата и толкова изморим. Пък вие мислите за нас сега. Те с какво правят? Сега те с какво правят? Те правят някакви бели правят. Така е, ние за вас мислим. И един момент, Вала Билеш, един момент ние идваме и баба ти, Лоренцо тъй, Лоренцо на. Лоренцо, аз като идвам, трябва като дода, баба ти да каже, днеска децата много слушаха, много така, много това, и аз вече като дода, да вкарам в леглото, да се обичаме да си играем. Сега вече, заслужавате ли аз да обичам да си играем на такова? Не, нали? Не. Това нормално ли? Това нормално ли? Искам през деня, когато сте тук така, да мислите, да кажете. Чай сега те да правим, това да правим. Като додат майка и баща ми, баба ми, дядо ми да кажат, те така бяха, те онова бяха, това. И аз вече да възема, да си играем, да ви таковам, подаръци да ви вземам, ядене да ви вземам. Какво е той сега? Той да прави бели? Аз не искам да правихте ли някаква беля? Не. Направих ли ти? Направи. Какво направите? Заяжда се. На прозорец се качва. Сядах малко в колата, не? Това как че да жени. Ти фресе. Ти цял ден в колата ли сядаш, Дилинджия? Малко Ти се. в колата ли сядаш? Ти в баба си не отиваш ли? Той цял ден вътре ни каза дека чува на фените на парка. На баба ми комшиката там първия етаж. По свое, без нищо. Ти фресе, нищо не направи. Тя не бъде послата. Тя даже ми вика, курва ми вика. Ти Ни ти лика, Зърта жена, що се занимаваш? Знаеш, седи. Да. Баба ти не те ли чува, че казваш на нете? Няма да кажеш. Виж, на големите няма да казваш. Няма значение немци, цигани, българи. Няма да казваш така. Големите са големи. И немци да са. Няма да казваш. Чули ма? Да. Езикът ти ще запаля. Няма да казваш. Едата, нали? Жената нормално мина. И така, на нас, Мелинда. Та жена много се заяжда. Ти фреса, ти шиналце. И после жената ни показва в среден пръст. А ви в колата какво правите? Сядахме. Тати Мелинда му се каже. Що в колата сядате? Няма къде да сядате. Имаме. Приберете се, сядайте някъде другаде. В колата не да сядате като това. От сега нататък, от днеска, казвам ми като човек, утре като се прибера, искам да чуя баба ти да каже, да, Лоренцо ще е дата слуша. Друг път, Лоренцо ще е дата слуша. После, Ширин, децата слушаха ли? Тя да каже слушаха. А не е да ми се оплакват от вас. Разбра ли ме? Да. Това да, твоето да, знаеш колко е? Твоето да е само тази вечер. Утре си пак също едно. Ти няма да се заяждаш с децата. С децата няма да се заяждаш, знам ти характера. Характерът ти го знам и ти казах какъв характер имаш. Извинявай, ама се го правиш. Този пистолет, Го фърляме. Си го скрива в шкафа. да, кога ще го ползваш? В България. Сигурен ли си? Да. Като мафиот не ми ходи с него, защото ако ти доди... Сега, тази вечер спи в стаята си с него да видим, сам. Добре. Ще можеш ли? Добре, дата ще спи с нас. Не, тя ще спи в вас. Нали не те е страх? Нали си мафиот? Не. Нали си мафиот? Нали имаш пистолет? Що правиш? Нали имаш пистолет? Като си голям мафиот, като си много голям тарикат, с пистолета сега излез и отиди до подкам, Но си можеш да остърти в петко. Кажи му да се спре, сега, като заразим татушки. Какво ти татушки? Име. Имена не да измисляш, аз да не ти измисля едно име на тебе и после като станеш голям, те да ти казват.
Не знам кое е. Мислете. Мислете. Утре с тебе пак ще говоря. Как ти ще И питам? ти не се заждай с големите хора. Тя той домичка. А ти не си? Тя повече. Ти правите бели. Не съм беличика. Тата, ти ще ми купиш ли куче? Но само на мен. Само на тебе. Човека чак не прави.